Вече да направим интервю с него. Това е... Сега ще го викам. Ето го мани с линия, ето там. И ние се снимахме от 9 следва. Ми да, това е то, което аз казах. Ми да, ние се снимахме следва от 9. Ти ли каше? Ние не сме изписали начин на си. Thank you.